Здравейте, приятели! Предполагам, че вече се виждаме. Това е момента на изчакване, съсредоточаване и поток на данните към Фейсбук на живо. Ето и Неделчо Цветков Багрин вече е на линия. Здравей, Неделчо! Здравейте, приятели! Здравей, Милена! Здравей! Приятели, продължаваме нашите срещи с Неделчо върху книгата Никтемерон на Аполонитянски, 12-те часа. Днес ще обсъждаме 4 и 5 час. И преди да започнем, вече имаме едно здравейте, значи всичко е наред. Виждаме се, чуваме се. С теб, Неделчо, чуваме ли се? Да. Имахме една среща между предната сряда всъщност, на която си поговорихме неща, които ни вълнуват. Ще има и други такива срещи. И аз предлагам направо да продължаваме с 4-тият час, защото тази вечер сме планирали и 4-ти и 5-ти час да чуем. Да си припомним за 3-тия час. Кандидатът на универсалните мистерии се е изплъзнал от тройната паст на Цербер. Чрез трите езика на светкавицата, с тройната сила на новородения змийски жезъл, той е неутрализирал опасностите, свързани с страха, догматизма и идолопоклонничеството. И сега нашият устремен, търсещ човек, здравейте всички! Сега той е поставен пред 4-тия час на Никтемерон. Той гласи така: в 4-тия час душата се завръща от посещението на гробовете. Това е моментът, в който се запалват магичните лампи в 4-те ъгъла на кръговете. Това е часът на омагьосването и илюзиите. Кандидатът на универсалните мистерии, който е влязъл в 4-тия магичен час, трябва да докаже дали наистина може да тръгне по пътищата на великото магично себеосвобождение, като самостоятелен и независим човек. Той се е подготвил за това. Той е премахнал всички препятствия пред това голямо пътуване. Цербер, пазачът на портата, се отдръпнал. Кандидатът минава през портите. Той вече е способен на това. Всички освобождаващи сили са концентрирани в него. И сега той трябва да покаже как ще ги използвам. Представете си следната ситуация. Вие сте екипирани за пътуване, вашият багаж е подготвен, всичко необходимо е подредено вътре, разполагате и с необходимите пари, знаете и целта на пътуването и по принцип нищо не може да ви попречи да го направите. Но пътя на универсалните мистерии не протича по този начин. Вие не сте взети, опаковани, транспортирани, доставени до целта или, казано романтично, носени към целта на крилете на ангели с музика и пеене на псалми. Снабдени с всички сили и възможности, ние трябва сами да определим стъпка по стъпка посоката. За всеки отделен участък от маршрута ние сами трябва да взимаме решение. Новите способности трябва да бъдат използвани и изпитани. Трябва да се научим практически да ги прилагаме.
Следователно, цялото пътуване зависи от нашата собствена преценка. Имаме ум, трябва да го използваме. Имаме сърце, нека да го оставим да свети, да излъчва. Така всички способности на душевното състояние, служещи за освобождаване на човечеството, трябва да се използват на практика. Ето защо много трудности в развитието на кандидата се появяват след като вече е преминал Цербер. Те възникват от неопитност в този начален стадий. Начален стадий на новораждане. Повтарям, цялото започващо сега пътуване трябва да се базира на собствената ни нова способност за преценка. Никой друг, освен нас, не може да реши какво да правим или да не правим през 4-тия час. Сами трябва да преценяваме, да взимаме решения и да ги изпълняваме. През 4-тия час гласовете на всички братя и сестри са замлъкнали. Дошъл е моментът, в който в 4-те ъгъла на кръговете се запалват магичните лампи на една способност за самостоятелна преценка, на една различителна способност. Трябва да внимаваме обаче дали душата наистина се завръща от посещението на гробовете. Тук под гроб си има предвид природата на смъртта. 4-тият час трябва да покаже дали кандидатът, който всъщност е екипиран за голямото пътуване и е подготвил всичко необходимо за него, наистина се е сбогувал и с големия гроб на диалектиката в пълния смисъл на думата. Всъщност това се оказва по-сложно, отколкото човек предполага. Този гроб на диалектиката притежава не само грубо материални, но и много рафинирани и култивирани аспекти. Когато сме превъзмогнали грубото, пред нас се изпречва рафинираното, завуалираното, изтънченото. Затова онзи, който влиза в 4-тия час, изживява часа на омагьосването и илюзиите. Именно за това той има неотложна нужда от магичните лампи в 4-те ъгъла на кръговете. Споменатите тук кръгове могат да се означат и като сфери, като жизнени кръгове. В своята цялост диалектичното състояние на съществуване обхваща различни сфери или различни жизнени кръгове, които се явяват и различни състояния на съществуване. Под събирателното понятие огледална сфера ние разбираме различните жизнени сфери и процесите, които протичат в тях. След като кандидатът започне пътуването си и напусне най-грубата сфера на царството на мъртвите, трябва да премине през всички останали кръгове на смъртната природа, да ги разпознае и да ги преодолее. Затова при преминаване на всеки жизнен кръг той трябва да постави 4-те магични лампи, за да може в четворната светлина на магичната преценка да бъдат премахнати омагьосването и илюзията на всеки жизнен кръг. Може би си спомняте за срещите, които имахме за Пистис София. Например, там пътуването на Пистис София през еоните, значи при своето завръщане към 13-ти еон, тя не можеше да прескочи нито един жизнен кръг. И във всеки един от тях еоните и силите се опитваха да я забавят и да я задържат. По същия начин в Божествена комедия на Данте, когато започва своето пътуване през пътя през ада, той се намира в една тъмна гора.
и веднага призовава своите сили, за да се съвземе от пристъпа на страх. Когато стигнах до една могила, която яви се в края на долината, в която страхът ме бе изтощил, погледнах нагоре и видях сияйната планетна дреха, която е единственият ни пътеводител да озарява вече хребета планински. При тази наслада на очите страхът ми малко поизчезна. Той в дълбините на сърцето ми се бе събрал в нощта, която изживях в такава болка и страдание. И както някой излизаш със сетни сили от развълнувано море на стръмен бряг, поглежда назад към водата с уплаха голяма, така и аз се обърнах, страхът ми още беше в сетивата, да огледам поисках преминатата земя, която на смърт обрича съществата. Казват, че Исус е умрял, после бил погребан, слязал в царството на мъртвите, възкръснал и се възнесъл в бащината си родина. Ето това е универсалният път за всеки кандидат. Ето защо в 4-тия час на Никтемарон ясно ни се показва това пътуване през зада, през всички кръгове на диалектиката. Какво са магичните лампи? Кои са тези магични лампи, които се поставят в 4-те ъгъла на всеки кръг, през който се преминава? Тези 4 лампи образуват магичният квадрат, магичният четириъгълник, килима, базата за строенето, абсолютният ключ. Може би сега разбираме защо говорим и за свободно зидарство в универсалното учение. Това няма нищо общо с някакви секти. Става дума за изграждането на храма в нас. Ние познаваме основното значение на магичния четириъгълник. Много често се говори в литературата на универсалното учение за килима. Групово единство. При богомилите имаме общиария. Говорим за общиария. Ясна насоченост, безконфликтност и хармония във всички жизнени прояви. Магичният четириъгълник на облагородената собствена преценка, в който е скрита силата за преминаването през всички омагьосвания и илюзии на кръговете, може да се обозначи и като чист разум, чиста воля, чисто чувство и чисто действие. Абсолютната преценка зависи от това дали разумът напълно се уповава на гнозиса и е решително насочен към него. Волята не бива да желае нищо друго, освен това, което гнозисът желае. Сърцето обича само това, което гнозисът желае. Действеният живот осъществява не нещо друго, а това, което е в съгласие с разума, волята и сърцето. Това са 4-те магични лампи, които обграждат кандидата при преминаването през всеки жизнен кръг. Известно е, че в разума, в волята и в сърцето са скрити могъщи сили. Когато човек, тласкан от тях, преминава към действие, тогава той се обвързва с резултата от действието. Този резултат го задържа до тогава, докато не успее да прекрати действието и да премахне неговите последици. Следователно, спешно е необходимо да се използват 4-те лампи на гностичната магия на дело. Познание и опитност не падат от небето. Те трябва да бъдат завоювани. Чрез тях трябва да се покаже дали душата във всяко едно отношение се е завърнала от посещението на гробовете.
Какво са омагьосванията и илюзиите? Те също са 4 на брой. Първата имитация е намиращата се в по-висшите жизнени кръгове на диалектичната природа, често срещана смесица от истина и лъжа, действителност и привидност, благодарение на която скрити замисли, егоцентрични насочености, убийствени страсти винаги могат да бъдат покрити с красиви думи и с дрехата на истината, само и само да бъдат чути и изпълнени. Втората имитация е отровата на лъжливите учения. Смъртоносната змийска отрова. Говорихме за змийския жезъл, благодарение на която човекът, който пие от тази отрова, остава запленен и прикован към смъртната природа. Третата имитация е тази на любовта. Любовта в диалектиката във всичките ѝ аспекти, дори и в най-възвишените, даже и в лишените от страст любов, тя не е вечна любов. С това искаме да кажем, че в диалектичната природа чувственият живот е насочен към аза, към егоизма и себелюбието, към себеутвърждаването, към експлоатацията на другия, към взаимоотношението господар-роб, към възвеличаването на аза. Това е любов, едно чувствено състояние, което няма нищо общо с сферата на любовта на душата. И четвъртата имитация е спекулацията, догадките, неумисленост, неразумност, негативното спонтанно действие, лишено от база, лишено от разум, подтикнато от влечения или външно влияние. Тези 4 имитации застрашават всеки кандидат по време на пътуването на душата му през кръговете на природата на смъртта. Но ако той се умее да поддържа горящи своите 4 магични лампи и наистина се е завърнал от посещението на гробовете, нищо не може да му навреди. Спирам за момент до тук. Ще продължим след малко. Сега включвам и на Делчо. Може би отново да повторим този 4-ти час. В 4-тия час душата се завръща от посещението на гробовете. Това е моментът, в който се запалват магичните лампи в 4-те ъгъла на кръговете. Това е часът на омагьосването и илюзиите. Виждаме, приятели, че това е етап, в който говорихме за преминаването на Цербер, говорим за новия змийски жезъл, говорим за едно новораждане и в същото време пътят тепърва започва. Ако трябва аз да кажа някои неща, които ми хрумнаха, докато те слушам, Милена. Чуваш ли ме? Чуваш? Да. Мисля, че добре се чува от всички, ако дадат знак. Да. Тук в този час има няколко основни момента и вероятно ще възникнат въпроси по-нататък в приятелите, които ни чуват, и аз се надявам да ги зададат, да ги напишат и след това, след като мине това предаване на живо. Ако се сещате в предишния час, мисля, че говорихме за, че в нашия микрокосмос има натрупана една съкровищница от опитности, които обаче са отцветени от реакциите на егото в времето и създали в нас причинно-следствени връзки,
това са демоните, за които се говореше в предишните часове. И също така говорихме за това, нали, тройната пасна Цербер, пречистването и използването на тая опитност, за да можем да поставим една правилна база и да вървим напред и да тия опитности на практика да ни служат като един положителен, полезен опит, който ще ни помогне да тръгнем по пътя. И тук аз връзката, която ме хрумва, че не бива в никакъв случай търсещия, който върви по пътя на часовете, не бива да си мисли, че като е минал определен час, да кажем, е създал определена настройка и така нататък, той е застрахован или е завършил окончателно някакво изискване, е фиксирал, което е характерно за дадения час. И тук се говори категорично, че ние сме поставени всъщност скрития подтекст за гробовете на диалектиката и така нататък, че пилигримът, търсещия, е винаги подложен на изпитание, на изкушенията в пустинята на диалектиката, за да може той да още по-добре да мотивира своя избор и да развие една различителна способност, която ще му помогне да различи и да бъде буден за реакциите на егото и да прави разлика между божествената воля, както тук говорихме, и божествения разум, чистия разум, божествените действия, които са продиктувани от по-висшите изисквания за вървение на пътя и такива, които са характерни за егото и за диалектичната част на нашето същество. И базата, на която стъпваме, ние лампите, за които се говори, ние развиваме на практика една друга база като строеж. Ние много често сме говорили, че другото същество в нас или пък истинският човек в нас може да бъде събуден, когато процесът започне на базата на събуждането, на създаване на условия на онова семе в нас, атома на духовната искра, както се нарича в различни школи, или пък розата на сърцето, на базата на което се случва този духовен растеж, който създава едно друго тяло носител. И тук имаше още един важен момент, че на базата и на тая различителна способност, или пък още от начало се каза на тая поредна лекция, че ние не сме носени така по някакъв магичен начин, всичко да ни се сервира на готово, ние винаги имаме и употребяваме един избор във всеки един момент от стъпването и вървенето по пътя. Това са няколко основни неща, иначе едно от успокоителните неща, които можем да акцентираме, че се виждат в развитието на четвъртия час е, че ние имаме цялата сила, всичко необходимо, което ще ни помогне за вървенето по пътя. Оборудване сме напълно, както беше израза. И аз се сещам за едно от предишните ни серии с посветение на алхимичната сватба на Християн Розенкройц, как той тръгва съоръжен по пътя на пилигрима и на вътрешната трансформация с хляб, сол и вода, тия елементи, които имат мистичен аспект. По подобен начин ние имаме силата, която не е от този свят и която ни помага да вървим по пътя, но трябва още веднъж да отбележим, че имаме своя важен избор. Всичко зависи в крайна сметка от нашия избор и насоченост. И твърда непоколебимост на базата на магическия килим, квадрата на строежа. Тук исках още нещо да отбележа, извинявай, Милена, свързано с груповото единство. Тъй като много се говори за общности, за обединение, за хармония и така нататък, но ние наблюдаваме в диалектиката как
всички уния опити да се обединят диалектичните хора на базата на някакви външни обаче принципи са елементи провокирани от егото или пък се провокира егото, което е разделищия фактор, защото егото казва аз съм тук, нали, останалите са хора и всичко около мене, някой иска да ми вземе сиренцето, аз искам да имам повече сиренце като мишката, нали, като че ли нещо притежаваме в този свят. И тук трябва да се отбележи, че истинското групово единство е на базата на оне елемент, оне атом, който е център на нашето същество. Когато имаме осъзнаването и насочеността, че това е базата, която не е от този свят, на която сме обединени, тогава създаваме едно пространство, както и ние, надявам се и в нашите срещи сме близко до тая база, едно общо пространство, което не е провокирано от егото и е на базата на оная същност, която ни прави истински човешки същества сега или в обозримото бъдеще. Искам да добавя от богомилските книги, по-точно от книгата Богомилство и богомили на Николай Райнов. За 4-тия час е казано следното: чрез творческия четверичен огън, властване над измамниците и разбиване техните мрежи. Аниктемрон казва, през 4-тия час душата се връща от посещението на гробовете. Това е моментът, в който се запалват магическите лампи в 4-те ъгъла на кръговете. Това е часът на омагьосването и илюзиите. И пак повтарям варианта: чрез творческия четверичен огън, властване над измамниците и разбиване техните мрежи. Продължаваме с описание на пътя на ученика, кандидата на универсалните мистерии. Говорим и за универсалното учение. Мисля, че тези паралели могат да бъдат направени. Между другото, на още един цитат ще го открия до края на срещата от богомилските книги. Има и аз предлагам да продължим. Не виждам в момента някакви въпроси. Може би ще възникнат по-нататък. Ами аз мисля, че можем да минем напред. Продължим с 5-тия час. Добре. 5-тия час само се сещам да кажа, че и според науката за числата, 5 е символа на душата. Числото 5. Какво се случва в 5-тия час? Ние говорихме вече за новораждане, говорихме за опасностите, през които трябва да се премине, но сме едва на 5-тия час. Да видим какво се случва нататък. Добре. Ето го и краткия афоризъм, който е 5-тия час, според тая велика книга на Аполоний Тиански, с афоризмите от Господния ден. Той гласи: гласът на великите води възпява Бога на небесните сфери. Гласът на великите води възпява Бога на небесните сфери. Така, ние следваме кандидата на освобождаващите мистерии при неговото пътуване през огледалната сфера. Като писти София, той преминава през всички нейни сфери с помощта на 4 магични лампи, които знае как да поддържа запалени, така че илюзиите и омагьосването на диалектичните сфери не биха могли нито да го задържат, нито да му навредят. Така той, търсещия, влиза в 5-тия час, в 5-тия период от хода на своето развитие.
Петия час е часът на победата, на превъзмогването. Часът на пълното освобождение от всички влияния, сили и аспекти на диалектиката, както в материалната, така и в огледалната сфера. Едва сега може да се говори за формирането на новия човек, за истинското новораждане, за петолъчната звезда на Витлеем, за истинския и дълбок вътрешен мир. За ученика на една гностична духовна школа тази напълно нова ситуация не е невъобразимо далеч. Тя не се проявява чак когато той се е изпълзнал от всяка смърт и се е освободил от диалектичната телесност. Никтемерон иска да ни каже, че това състояние може да бъде постигнато още докато ученикът все още е изцяло момент само. Така. Никтемерон ни казва, че това състояние може да бъде постигнато докато ученикът все още изцяло разполага с природно родената си личност, това тяло. След като тя станала напълно като Йоан, чрез изгубването на аза е достигнала състоянието на душевното раждане. Точно от такива хора се нуждае универсалното братство като истински жатвари, които са изцяло в света, но вече не са от света. Прекрасно е да знаеш, че си приет в любящите ръце на братството и стъпка по стъпка да бъдеш воден в света на живото душевно състояние. Щастливо и радостно е след раждането на душата да можеш окончателно да напуснеш земната долина на сълзите, но още по-прекрасно е да можеш да излезеш като служител в голямото жътвено поле, съзнанието, че реколтата ще бъде много голяма. Когато в евангелската символика се казва, че Витлеемската звезда сияе над рождествената пещера, тогава се има предвид тъкмо такъв служител на човечеството, такъв човешки син. Такъв човек носи сигнатурата на петия час на Никтемерон. Той е жив, душевен човек, въплатен в тяло на Йоан, който отива в природата на смъртта, за да изпълни задачата си. Той се намира в потока на универсалния живот, асимилира великите жизнени сили, които подпомагат и тласкат напред богочовешкото. Всички тези жизнени потоци притежават само един глас – гласа на великия Божий план за всеоткровението, за вселенската изява. Следователно, душевният човек чува гласа на великите води. Който влиза в петия час, часа на победата, на превъзмогването, чува небесната музика на универсалния живот, пратена от Вселената, който братството на катарите изразяваше своите песни чрез петте гласни А, Е, И, О, У. Това са петте гласни на петия час, които като гласа на великите води възпяват Бога на небесните сфери. Тези пет гласни отварят границите на Златната глава и канят ефесяните, граничните жители, да влязат. В този час на превъзмогването, в този час на раждането, кандидатът трябва преди всичко дълбоко да осъзнае какво е оставил зад себе си и какво стои пред него. Едно такова осъзнаване е необходимо, защото миналото винаги оставя в микрокосмоса определена следа. Да заличиш миналото, да премахнеш кармата, не означава тя тотално да изчезне, а само да бъде изкупена, да бъде превъзмогната. В известен смисъл обаче тя остава в паметта на микрокосмоса и винаги можете да си я припомните. Когато този спомен е свързан с предшествениците в микрокосмоса,
Това може да се изразява под формата на някакво влечение или влияние. Но наред с това, сега на базата на новите възможности, за кандидата, влязъл в новите полета, се разкрива напълно ново бъдеще. При осъзнаването на петия час, кандидатът трябва да вземе решение и да приключи напълно с миналото, макар че то му е на разположение и може отново да бъде съживено. Само с новите възможности той може да влезе в новата земя, за да я изследва. Няколко примера може би ще ни помогнат да обясним казаното, защото такива ситуации възникват на много от по-нисшите нива в живота на ученика, като предварителна представа за петия час. Представете си, че в определен момент кандидатът влиза в една духовна школа като зрял човек с твърде много жизнен опит, в изпълнен с интензивна работа и много задължения живот, и му се възлага някаква работа. Воден от най-добри намерения, той ще бъде склонен да приложи старите, успешни и доказано полезни навици от миналото и тук. Но тогава ще установи, че в една духовна школа този метод винаги води само до негативни резултати. Когато в часа на превъзмогването и победата кандидатът погледне назад в миналото си, той обхваща с поглед цялата поредица от типични човешки слабости, които са изпълвали целия му досегашен живот, които са слагали своят отпечатък върху характера му, формирали са неговата личност, определили са отношението му към неговите ближни, а също и неговите радости и скърби. Освен това, той открива, че в миналото си е бил само играчка в ръцете на съдбата. Съдбата, диалектиката са определили живота му. И тогава той съвсем ясно разбира, защо те са го държали в хватката си. Защото той ден и нощ е работил с методите и силите на диалектиката. От момента на раждането си до зрелостта си, всеки човек се подготвя и настройва за участието в диалектичния живот, за усвояване привичките и силите на диалектичния човек. Ясно е, че тези сили неизбежно обхващат, владеят и направляват човека. В живота съществуват навици и действия, които са толкова рафинирано интелигентни, толкова изобретателни, ментално и астрално толкова могъщи и толкова успешни в обикновената природа, че човек трябва да устои на изкушението да ги използва и в новото състояние. Кандидатът в петия час, анализирайки миналото си, трябва да вземе твърдото решение в новото състояние да не прилага нито един стар навик или метод. Така, той се насочва към новото живо настояще и скритото в него бъдеще. И в часа на превъзмогването взема в ръце новите си оръжия и използва новите си възможности. Той стои в жизнените потоци на великите универсални води, което означава, че един нов магичен огън го докосва, прониква го и живее в него. Гласът на великите води пее в него чрез 5 пратона. Тези 5 тона се сливат и той извлича от тях квинтесенцията. В музиката това е 5-тият тон на основната тоналност, а в магията най-финното, най-благородното, най-могъщото от тази велика сила, която е станала негова собствена. Така, той се изявява като служител във великата бащина земя на Божието старание, за да изпълни задачите, които лежат пред него в полето на жътвата. С тази централна сила той може да донесе хармония, покой и мир. Мира на Витлеем навсякъде, дори и в най-големите дълбини на ада.
Който може и му е позволено да използва тази сила, вече няма нужда да се бори, защото борбата възниква от враждебността между силите близнаци на диалектичната природа. Този, който вече не живее от тези сили, се издига над всяка борба и носи мир на земята за всички, които все още живеят в тъмнината. Такъв човек носи вакуума на новото душевно състояние, природата на смъртта. Така че в този вакуум потиснатите и наранените да бъдат осветени и изцелени. В мистериите това се нарича бракосъчетание на противоположностите. Когато душата е подложена на противоположности, добро и зло, светлина и тъмнина, радост и скръб, любов и омраза, тя ги понася хармонично. Така душата, но само душата, превъзмогва и побеждава диалектиката. Благодаря. Ще прочета какво пише в книгите богомилските за 5-я час. Проникване в центъра на земния огън и разбиране кръстовидното двойно движение на стихиите. На друго място, книгите на Николай Райнов, пак за 5-я час. Всъщност това, знаете, са неговите разкази за богомилските книги. За часовете ставаше дума за 12-те сина на Яков. Юда владее 5-я час, този син от 12-те. Силен и благороден е Юда, първенец е по дух, но не по раждане. В неговата земя е Соломоновият храм, 44-стенният четириъгълник, псалмопевец, царе и жреци ражда Юда. Той е едничък верен страж на свещената традиция, на жреческия култ, на законите и циклите на милостта. Той узнава пътищата на мировата хармония в центъра на 4-те стихийни сили. Той държи под ярема на десницата си враговете, под бремето на милостта си приятелите на храма. Лъв е Юда и никой не смее да го разбуди. Скиптри, законоположници, държави красят потомството му. Сила се ражда от него, оставеният за обещание. Той връзва за лозата своя жребец и пере с вино своята риза. Очите му са червени от вино, а устата му бяла от мляко. Той държи оплодяващия камък. Ще повторя. Той узнава пътищата на мировата хармония в центъра на 4-те стихийни сили. Никтемарон казва гласовете на великите води. Това са стихиите. Пеят хвалебствия на Бога от небесните сфери. Не знам дали си чуваме, Неделчо, защото аз не те чувам, но има въпрос. Не се
Да, сега се чуваш, да. Тук имаше едно важно разграничение в петия час. Различаване. Как с диалектичните способности, диалектичният човек, въпреки огромното си желание, или пък стремеж да използва наличните си знания, не му вършат работа по пътя. Тоест, напротив, му вредят, ако той използва старите способности, знания, умения, нагласи, които са формирани в диалектичния му живот, чрез диалектичното възпитание и навици, умения и знания, които са формирани. И ясно и категорично се поставя това като задача да се различава тая нагласа, защото категорично се казва още веднъж, че пилигрима е в великите води от докосването от божествения огън, от гностичния огън, като това му помага да върви по пътя. Говори се за 5 тона, за хармонията на сферите, тоест той трябва да разбере, че трябва да се насочи към новия живот, към великото универсално излъчване, което е насочено към него, и да използва това излъчване, тая сила, която му се дава за новия градеж на новия човек в себе си. Това означава, от друга страна, различавайки вредата от старите способности и как те не му вършат работа по отношение на вътрешния път, той трябва да се обърне към новия живот и да изостави окончателно старите си навици, знания и умения. Аз ще сложа линк тук в групата към химна на катарите, а всъщност знаем, това е и богомилска песен за гласните. А, Е, И, О, У. Аз не знам дали в другите държави така се учи азбуката, когато децата се учат да пишат. Аз бях много впечатлена като малка от това, че ние започваме с гласните. И то не е в какъв да е ред, а точно този. А, Е, И, О, У. Ще чуете после песента. Прекрасна е. Има един въпрос. Как можем да изкупим кармата? Ами тук имаше в петия час, доколкото не се лъжа, за кармата. Тя не може да се изкупи, да се унищожи, особено пък с диалектични усилия. Тя може да се трансформира, затова се говореше и в предишните часове, от негативните, да се изчисти от негативните аспекти на тая опитност, на тия енергийни звездички, които са причинно-следствено запалени в нашия микрокосмос. И тук се казва в петия час е часът на победата. Пак ще прочета, тук има няколко изречения, които много ясно разясняват това. Петият час е часът на победата, на превъзмогването. Часът на пълното освобождение от всички влияния, сили и аспекти на диалектиката, както в материалната, така и в огледалната сфера. Това уточнение е много важно за огледалната сфера, като част от цялостната диалектична сфера, която ни държи в плен. И тук се казва още едва сега може да се говори за формирането на новия човек, за истинското новораждане, за петолъчната звезда на Витлеем и истински дълбок вътрешен мир. Така че
тук трябва да отбележим, че трябва, аз и друг път сме коментирали това, но само ще поставя един акцент, че трябва да се прави разлика между карма и съдба. Кармата е космически закон, който създава хармония в определена част и в Вселената като цяло, във все изявата. Докато съдбата е негативни реакции на диалектичния човек, на множеството обитатели на нашия микрокосмос, негативни реакции на кармата, на космическите въздействия на това, което става около нас. И когато ние осъзнаем това и различаваме тия неща, когато различаваме кармата като космически закон от нашите негативни реакции, разберем, че уроците, които получаваме в този свят, тогава можем да стъпим на пътя на истинско разбиране на кармата, всъщност като нещо положително в нашия и сегашен живот и предишните съществувания на други обитатели на нашия микрокосмос. Значи ли това, че не трябва изобщо да мислим за грешките, които си мислим, че сме направили по време на диалектичния живот? Ако ние имаме тая насоченост, за която се говори тук в четвъртия час, нали, ако нашето различаване и нашата нагласа и насоченост е на базата на тия на килима, на тия 4 лампи, ъгли, това е квадрат на строежа, когато имаме на тая база насоченост, нали, към божествена, осъзнаваме божествената воля, божествената мъдрост, божествената любов, тогава акцента отива в друга плоскост и тогава именно ние разбираме тия неща, които ни се случват в диалектичния живот, как ни насочват в определена посока и ни дават определена база и уроци, от които всъщност имаме нужда. И в този живот ние вземаме решение и тук се казва още веднъж, че винаги имаме избор, както по отношение на реакциите ни към диалектичните въздействия, тук говорихме, тук се говореше за гробовете, нали, както ние отговаряме и имаме избор за нашите реакции. Така че това, което ни се случва в настоящия момент и повечето от нещата, които ни се случват, всъщност ни насочват към този истински смисъл на нашето съществуване, да осъзнаем себе си като възможности от друг характер, като същества от друг порядък, да осъзнаем истинската си същност и навлизайки в един процес на себе познание, да можем да, как да кажа, да използваме тия опитности и уроци, ситуации житейски, в които сме поставени, за да можем те да ни служат като пътни знаци при вървението по пътя към светлината и отварянето ни към светлината. Тоест това изпълнение на закона. Натрупали сме карма, но вместо да се борим с нея, всъщност ние изживяваме, вървейки по пътя. Всъщност се получава така, че диалектиката помага за този път. Да, всъщност всяка една житейска ситуация, в която сме поставени, ние сме като в тренажор, ако мога така да се изразя. Как се обучават, има обучение на пилоти, като се имитира, примерно, управлението на самолет. На мен ме харесва много в това отношение. Всъщност и друг път, вероятно съм дал примера с, ако нашите приятели или някой е гледал филма Матрицата, първата част, където се обучава главният герой, нали, на някакви бойни изкуства и умения.
тук в нашия случай, нашите житейски ситуации, място, където се е осъществило поредната ни инкарнация, т.е. място, където сме се природили и нещата, които ни се случват, са ситуации като тренажор, които ни водят по пътя към истинското осъзнаване, ако ние направим правилния избор и имаме правилната насоченост. Изглежда, пак задавам въпроса, изглежда, че всъщност даже не е лошо да се трупа карма, а винаги друго са ни учили. Всъщност ние може ли да не трупаме карма? Има един момент, когато процеса на тая трансформация или трансфигурация, на вътрешен растеж на духовния ембрион, когато се събуди семето на духовната искра в нас, тогава акцента на всички действия и когато достигне определен стадий на този вътрешен растеж, тогава всички наши действия придобиват друг контекст. Ние сме говорили в предишни срещи за промяна на елементите на душата на тая пас. От диалектична душа, нали, всички елементи на душата, приемайки гностичната радиация, това излъчване, което идва към нас от гносиса, ние, пресътворявайки се, той човек, който се ражда в нас, той няма карма. И той използва същността, нещата, които са натрупани в нашия микрокосмос. Това е радикалното решаване на въпроса с кармата. Иначе, ако даже и колкото и да сме, как да кажа, хуманни хора, колкото и да внимаваме да не вредим в мислите, в действията си, така или иначе, ако останем в диалектичния план на съществуването, с нашите нагласи, провокации и така нататък, няма как да не трупаме карма. Тоест, ние трябва да направим тая радикална промяна, за която се говори тук в 4-ти и 5-тия час, особено това превъзмогване като осъзнаване. Иначе, колкото и да внимаваме, причинно-следствените връзки, които се създават, са пак на същата база на диалектичните реакции. Елементите от егото, когато са доминиращи, провокациите, които се случват, колкото и да са. Нали, сега аз мога да си помисля, че съм много хуманен, ето, примерно, че нахраня гладните и така, което не е лошо само по себе си, нали, такава хуманна дейност. Но когато стане център на съществуването ни, трябва да е ясно, че ние създаваме поляритети вътре в диалектиката. И това не ни помага да решим радикално въпроса с човешкото съществуване. Противопоставянето се остава. И ако погледнем в чисто исторически план, виждаме как много красиви идеи за равенство, братство, свобода, както е Френската революция, например, и комунизма като база, нали, т.е. строеж, който го строихме толкова време, се оказа, че в крайна сметка се създава един поляритет, който провокира действия и противодействия, които са част от този свят. Така че, пак казвам, базата, която променя нещата, е растежа тук вътре от нас, истинската ни същност. Атома на духовната искра. На тая база няма карма, няма поляритети и има истинско групово единство на всички човешки същества. Независимо какво тяло носител има в микрокосмоса. Дали е от различен етнос, дали е от друга раса, нали, външно погледно. Черни, бели, жълти и така нататък. Всъщност това е и 5-тия час на хармонията на двойственото движение на стихиите. Ако ние се концентрираме само да правим добро, но доброто за единия не е добро за друг. Абсолютното добро в диалектиката, в тази двойственост, която е закон тук, абсолютното добро няма как да вирее. То е в центъра на нещата, то е в хармонията, в разбирането на това. Нали, в Библията се казва, най-доброто тук е лошо, зло в Божествения свят.
Така че в един двойствен свят, диалектичен свят, свят на поляритетите, няма как да има абсолютно добро. Той е извън този свят. Това не Това значи да човек да прави лошо. Значи, разбира. когато той преценява, говорихме и за преценките от собствените преценки, които за да не вредят на душата, всеки човек има вътре един трибунал или има вътре един компас. И ако той му казва, че това е лошо, той не трябва да го прави. Разбира се. Ние, нали, говорим и във всички школи от древността и сега има период на пречистване. Нали, на емоционалния живот, на тялото, ментално и така нататък, което е условие за вървене по пътя и да стъпи ученика на пътя. Тоест, трябва едно предварително изчистване. Разбира се, нали, това е важно и няма как да мине без това. Но това е до определена степен, нали, според границите на съществуване на диалектичния човек. Има още въпроси. Възможно ли е петия час да настъпи за душата в огледалната сфера? Тоест, предполагам, след смъртта на човека въпросът, така ли да го разбирам? Може и Тоест, по-конкретно, най-вероятно. няма как да стане. Ако един всъщност извървяното като по пътя на пилигрима, като качество, остава като база за следващото съществуване в някаква степен. Ако той не успее да завърши този процес на пълна трансформация, което да го извади от омагьосания кръг, в който се върти на прераждане, нали, приемане на даден личност и смърт, ако той достигне достатъчно далече в това себеизграждане, не подлежи на прераждане, т.е. няма да влезе в огледалната сфера. Много се говори за Шамбала, например, като място, някакво идеално място. Има различни интерпретации. Но в една духовна школа, истинска духовна школа, която води своите последователи, пилигрими и по един път на трансфигурация се достига едно състояние, което е необратимо вече. Нали? Един ученик, когато достигне едно определено качество, т.е. може би малко след 5-6 час ще видим нататък. Да не навлизаме в напред, но той не подлежи, т.е. навлизане в огледалната сфера. Дори и да не е изградил напълно духовният човек в себе си, т.е. както недоносените деца, ако ми позволите такъв пример, ги слагат в кувьоз, нали, за да могат да довършат развитието си. Така един пилигрим, един търсещ, който успее да изгради до голяма степен истинската си същност, новия човек в себе си, но не го е завършил, той минава в една сфера, която може да довърши своето развитие, но не и в огледалната сфера. Ние виждаме, нали, примера с разпъването на кръста, нали, като при малко се връщам на тая тема с необходимостта от промяна, до каква степен и така нататък. Разбира се, че трябва да спазваме определени правила. Така че трябва да се отбележи, че ако не е достигнал този предел, за който говорих, във вътрешното развитие, ученика или пък микрокосмоса преминава през този процес на загуба на телата си, при което чака следващо несъзнателно в определена астрална сфера според вибрационния ключ, който е изградил от предишните съществувания и от предното. Той е в огледалната сфера и чака възможността за следващо прераждане. Така че в огледалната сфера няма как да се случи това превъзмогване. Тук трябва да се отбележи, че това тяло и тая личност, която ни се дава, е
невероятно благоприятна възможност да осъществим божествения план в себе си. И това е божествена милост, възможност. И ние трябва да използваме във всеки един момент, във всяка една секунда, осъзнато в нашия живот. Да разбираме, че само в това тяло ние притежаваме и инструмента да стъпим на пътя, да променим осъзнаването си, насочеността си, защото състоянието на съзнанието е състояние на живота. И когато нашата насоченост е не към неща, които търсим да реализираме в този свят, а е насочена към това вътрешно развитие на тая база, тогава нещата придобиват друг характер. Аз бих казала, приятели, да не се притесняваме за това къде. Важното е да се сложи началото, да се стъпи, а до каква степен е развит, нали, този процес. В край на краища ние не сме сами, нито пък го изминаваме този път за първи път в Вселената. Нали, никой друг преди нас не го е минавал. Така че подадената ръка я има. Аз бих казал да бъдем намерени на пътя, да сме на пътя. Да, това не става без грешки, без препъвания, падания. Някак път в шубраците, в транаците се отклоняваме, ако мога да използвам този израз, но когато имаме вътрешен стремеж и развиваме тая различителна способност, осъзнаваме пътните знаци, които ги има в нашия живот и които ни насочват към този път. Няма значение до каква степен и до къде сме стигнали, всъщност вървейки по пътя. Важно е да сме на пътя към тая вътрешна трансформация, цялостна, при реализация на Господния ден. Има един въпрос за животните, но аз не разбирам така въпроса. Може би преди във връзка с кармата да е бил зададен. Освен това има един друг въпрос. Кога знаем, че сме готови? Аз предлагам да продължим с този въпрос. Кога знаем, че сме готови? А за животните, може би допълнително така, ако ми напишете нещичко. А не се чуваш. Да. Готови за какво? Е въпрос. Готови. Ами може би това, което говорихме за развитието извън, нали, след смъртта. Може би това, че няколко пъти говорихме, че се стигнали до един момент, в който прераждането в вида, който сме преживявали като микрокосмоси, говоря не като личности, вече няма да е така. Ако душевното качество вече има достатъчно, така да го кажем, като новата светлина. Така ли да го разбирам? Кога знаем, че сме готови? Аз бих казал така, примерно. Извън интелектуалните спекулации. Когато ученика стъпи на пътя и на пътя, всъщност първата част на пътя е един процес на себепознаване. Но бих казал себепознаване не чрез разума, а тотално осъзнаване на истинската си същност. Тая центрираност, насоченост навътре в себе си, разбирането, че ние сме микрокосмоси и имаме невероятни възможности да се пресътворим. Когато душата ни пее, нали, чувстваме, това е едно усещане, което няма как да се сгреши. Разума и егото прави интелектуални спекулации, които целят да ни провокират, да ни насочат и да ни закотвят още по-здраво в този свят. Разбира се, доста е трудно в днешно време, когато сме атакувани от най-различни
учения, псевдоучения, повечето от които ни водят към, как да кажа, към такова негативно развитие на способностите ни на финните тела, това е изключително опасно. Затова едно от нещата, по които се различава примерно един истински път, той е път със сърце, на базата на сърцето, на сърдечния атом. И когато човек осъзнава, да, на първо време даже и ментално, като осъзнаване, че да, аз съм тук в мене, аз съм всъщност от друг порядък, използвам това тяло, то ми служи, за да мога да стъпя на пътя и да вървя по пътя. Мисля, че това е едно вътрешно състояние. Иначе, да, тук тече това, тук така, тук това ще стане. Това са неща, които са по-скоро ментални спекулации. На нас не се дава силата. Протегната ръка винаги я има. Нещата, които ни се случват, са като пътни знаци, но истинския път и решение ние ги вземаме вътрешно. А за животните има уточнение дали могат да дойдат с нас, но това пак го оставим по-нататък, защото има следващ въпрос. Значи, понеже следващия въпрос е във връзка с това, което говорим, значи целта ни е да излезем от този свят максимално най-бързо. Мислех си наскоро, че всъщност ние трябва да приветстваме смъртта, нали така? Аз само искам да допълня, че това е една от мистериите, да се разбере смъртта, без да се умира в смисъла, в който познаваме смъртта на тялото. Нека да поставим нещата така. Може ли да говорим, Елена? Свършили. Да. Значи, само в това тяло, с това осъзнаване, с това тяло носител, което е в нашия микрокосмос, ние можем да стъпим на пътя. И можем в него да извървим една голяма част от него. Когато имаме правилна насоченост, когато започне това себе изграждане на базата на атома на духовната искра, тогава на тая база ние можем да извършим тая пълна трансформация. И колкото по-дълго сме в това тяло, ще имаме да извървим по-голяма възможност, по-голяма част от пътя. Защото дори във всяка клетка, материална клетка, има заложен духовен принцип. И този процес ендура, за който се говори при катарите, при богомилите, това вътрешно умиране, нали? Той да расте, аз да намалявам, както се казва в Библията. Тук става въпрос за един процес. Нещата не стават отведнъж. И това е изключително погрешно да се мисли, че колкото по-бързо се освободи от това тяло, ще започне или пък ще вляза в по-висшите сфери на по-високото ниво на съществуване. В това тяло, като може би е много вярен процеса, примера с гъсеницата, какавидата и пеперудата. В това тяло, в нашето тяло трябва да се извърши този процес на трансмутация и трансфигурация, който е от едно същество, което дава база за следващия етап. Нали, говоря пак за гъсеницата, която се увива в пашкула и после се създава едно същество от съвсем друг порядък. Излиза една прекрасна пеперуда. По същия начин в това диалектично тяло, в този микрокосмос, има шанс и възможност да се започне процеса на трансформация и на градеж. И колкото по-дълго използваме това тяло, ще можем по-далеч и да завършим този процес на пресътворяване, на себе сътворяване вътре в това тяло. Когато дойде момента или да се освободим от това тяло носител,
Ние трябва да сме готови да продължим на следващото ниво на космическата реалност. Иначе трябва да зависим от братството на живота, което в момента се реализира, за да можем да доизградим това тяло носител. Тоест, колкото по-дълго използваме и е добре и правилно да се приемат практики, които правят здраво това тяло, но не и като самоцел, не като себе утвърждаване, а като един инструмент, който трябва да ни служи по-дълго време. Защото тук е осъзнаването, което ни помага да вървим по пътя. Иначе, ако по-рано го напуснем, губим тая възможност и чакаме следващата инкарнация или въплъщение, което ще се случи. Продължавам с мнението на човека, който задава въпросите. Това казва е невероятно. Тотално в разрез с всички предишни учения, че всеки живот е само един микроурок. Всеки един живот е една възможност. Всяко съществуване на една личност в микрокосмоса е възможност да стъпим на този път. В някаква степен ние сме като повторяч в един клас. Дава ни се едно тело. Ние сме говорили в предишни наши срещи за процеса на пропадане в диалектиката, но нека да говорим за сега. Дава ни се едно тяло като възможност, нали, да осъзнаем себе си преди всичко. Значи най-важният смисъл, отделно сега достойно е да вършим правилните неща, достойно е, хубаво е да имаме, нали, да създаваме възможност за други микрокосмоси да се въплатят, т.е. да имаме деца, нали, възможности за други микрокосмоси да приемат едно въплъщение, но най-важният смисъл на човешкия живот и всичко, което ни се дава е тая възможност да стъпим на пътя. Процес на себепознание, да осъзнаем себе си. Това ако не се случи, губим. И това е милост, разберете го правилно. Ако това не се случи, не успеем в рамките на един живот да стъпим на пътя, на тая тотална вътрешна трансформация, ние губим това тяло носител и чакаме следващото прераждане, в зависимост от причинно-следствените връзки, които сме създали. И то не сме и ние. Така че тия предишни въплъщения са важни, но трябва да се отбележи, при множеството въплъщения в нашия микрокосмос има натрупана и страшно много карма, която не може да се унищожи от едно тяло-носител, което е поредният обитател. Както говорихме и преди това може да се случи, когато изпълним истинското си предназначение и осъзнавайки себе си, дадем възможност на истинската същност, на първоначалния човек да се роди в нас и да израсте вътре в това тяло. Понякога тия неща, това е универсалното учение, което под различна форма е давано от древността до наши дни, облечено по подходящ начин, в зависимост от моментните исторически, социални условия, необходимост от външна изява, но в същността си това е. И целият процес, слизането на Исус Христос в нашия свят има различни аспекти. Но едно от важните неща, което то означава, още от раждането в яслите, нали, раждането на ето го човешкия син в нас, изкрицата. Целият път, който извървява, Голготата, разпъването на кръста, това е трансформация и унищожаване на егото. Възкръсването на третия ден. Там после слизането, Петдесетница и така нататък. Това са процеси, които може, нали, от там насам могат да се случат с всеки един човек. И Рождество Христово или пък раждането на човешкия син не е някое историческо събитие като начало на тия процеси, на новия път за човечеството,
Но това е процес, пример за процес, който трябва да се случи във всеки един от нас. Витлеем, Голгота, Възкръсването и това до наши дни. И сега е още по-актуално това нещо, тъй като нали, е казано нищо скрито, няма да бъде повече скрито. И ние сме в края на времената, когато този шанс е даден на цялата човешка жизнена вълна. Навлизаме в епохата на Водолея, когато условията за тая вътрешна трансформация са изключително благоприятни. Нашия приятел, професор Дамян Поп-Христов, много често, наред с всички ценни неща, за които говори, за същността на богомилското учение, той говори и за църквата на любовта, това пророчество, прословото преди 700 години на последния Богомил, който говори за църквата на любовта. Всъщност се има предвид именно тая божествена вибрация, тия невероятно благоприятни условия, които може всички или една голяма част от човешките същества да стъпят на този път. Като се има предвид, че ние преди малко говорихме много от препоредното въплъщение, една голяма част от микрокосмосите имат предишен опит и като ученици, пилигрими, търсачи по пътя, което също е ценно и могат много лесно не много лесно, но да използват тая сила, този извървян път, за да продължат напред. Нека да се го пожелаем за всички нас. Да. В тази връзка, която говориш за предишни пилигрими в микрокосмоса, да задам следващия въпрос. Ако сме стъпили на пътя, но не сме го изминали в достатъчна степен, в следващата инкарнация раждаме ли се съзнанията на стъпили на пътя? Едва ли може да се каже, че диалектичната личност ще се спомни конкретно пътя, който е извървял. Това с регресиите малко са... Не искам да навлизам в тая сфера, но са малко спекулативни неща. Нали? Ще осъзнаваме конкретни действия или пък неща, които са случили в предишен живот. Ние говорим за едно определено душевно качество, което се раждаме с тая база, която сме извървели. Ново душевно качество, което ни помага по-лесно да осъзнаем себе си. Т.е. да изпълним този смисъл, за който говорихме, като човешки същества от друг порядък. И стъпвайки на това качество да сме вече в пътя. Така че има значение. И ние се раждаме с него, но не и с осъзнаването на диалектичната личност да си спомни там кое е правило, примерно, какви ритуали и така нататък. Тук не говорим за великите въплатени учители, които слизат в определено тяло. Това е друг процес, от друг характер. Ние говорим за нас, човешките същества, за възможността, която има за всеки един от нас. За това говорим. За примера, който ни дават великите учители, за силата, която ни дават, като учителя Бен Садунов, един велик миров учител. Универсалното учение строи от неговите слова. От гросмайсторите на съвременната школа на Розенкройцер, Ян Ван Райкенбърг, която по същество е пак трансфигуристка, гностична школа, която обединява няколко мистични течения от древността до наши дни, на богомилите, на катарите, на розенкройцерите, на учението за Граала. Във всички времена има изявена тайно или явно, в зависимост от обстоятелствата, една духовна школа, която е като проводник към нас на вибрация от по-висше ниво на реалността. Време е, как го измервате? 4-5 години? Пътят е индивидуален. Важно е да не се форсират нещата. Да не бързаме.
При някой може да е необходимо 5 години, при някой 10, при някой и цял живот да не му стигне, ако забрави тия неща, за които говорим. Ако остане в диалектичното си качество и си играе на пилигрим и ученик. Тук в 5-тия час се казва категорично, се говореше за това нещо. Ако стъпим на предишно качество, може и по-малко години. Ние ще говорим в края, само да кажа, в края на нашата серия ще говорим за възможностите, като конкретика за вървение по пътя. За сега оставаме в рамките на тая невероятна разшифровка, която ни е дал тълкованието си Ява Райкенборг на този древен трактат от няколко афоризма на Аполоний Тиански. Исках да кажа, че излиза, че благодарение на кармата, най-вероятно наши предишни прераждания, говоря на микрокосмоса, не на личностите ни, а ние сме имали досег с такива мистерийни школи и това ни е подтикнало сега да получаваме тази информация. Какво ще направим обаче с тази информация от тук нататък, зависи вече от тази конкретна личност, която сме ние в това настояще. Любовта е закон на ненасилие и, приятели, не се състезавайте с времето, не се състезавайте един с друг. Може би, аз съм сигурна, че за първи път в историята на човечеството така се оповестява публично, широко, този път на себе посвещение. Човечеството е стигнало до един момент, в който не просто му се подават силите и възможностите, и то като едно малко бебе, да, както каза и Неделчо, все едно в инкубатор да ни отглеждат. А сега сме стигнали до момент, в който ние сами трябва да правим изборите, преценките, и то съзнателно. Не на примависта, не на инстинктивно ниво, а да разбираме какво правим, да обогатяваме това разбиране и информирайки се какво на практика става дума за смисъла на живота. Но ако човек е издърпан в диалектиката, защото там има нещо да свърши, това не е нещо лошо. Не се страхувайте, ако мислите, аз направих сега крачка в страни или пък крачка назад. Тези опитности са изключително важни. И както се каза и в предния час, който прочетохме, а мисля, че даже всъщност и тук аз започнах да ги смесвам, ние трябва да забравим знанието, което имаме за това как трябва да действаме и какво да правим. Знанието трябва да дойде отвътре, а не от това как сме постъпвали до сега, как постъпва обществото или как са ни учили. Ние трябва да питаме вътре душата си. Ако Неделчо още изчаква, аз ще добавя, че имали сме разговори така с хора, които са завършили философия, преподаватели по философия. Те също казват, това е невероятно, това е друг вид учение. За първи път трансфигурацията се оповестява по този начин на хората, така че те не просто да чуят за нея, за ендура, а да могат да я направят. Всеки с неговото си темпо. Това е мистерията на неговия храм.
Може ли, Милена? Да. Готова ли си? Искам да, в контекста на това, което говорихме преди това, да кажа нещо категорично. Изхождайки от това, че основният базовия смисъл е да осъзнаем себе си като възможност да се пресътворим. И говорейки за кармата, ние говорихме за кармата, тия причинно-следствени връзки, ние получаваме едно тяло-носител на определено място. И ние сме тук, защото тук може да се получим, примерно, в определено тяло, в определена точка на земната повърхност, в определена държава, при определени условия, при определено семейство, защото точно тук можем да получим необходимите ни уроци, които да ни доведат до онова тотално осъзнаване на възможността, която ни се дава с всяко едно съществуване. И тук става въпрос за пилигримство навътре в себе си. Себе разкриване, себе познание. Затова не е необходимо да ходим в Тибет, след като сме родени в България, примерно. Или някъде в Индия и така нататък. Нашата карма, нашите възможности са ни довели на определено място. И тук трябва да се получим, където сме, своите житейски уроци. Още повече, че ние българите живеем в една невероятна страна, с невероятно дълбоки и широки и силни духовни корени. Един импулс, който се е завъртял из цяла Европа във вековете назад, се връща отново при нас. Това, което той импулс, който са дали богомилите, преминавайки през катарите, във времето се връща отново при нас. Той е богомилски импулс, основата на Ренесанса в Европа. Сега в момента съществува, както говорихме, във всеки един момент, една изявена духовна школа. Ще говорим за това по-нататък, както казах. Така че, приятели, не дейте да търсите някъде навънка, а потърсете дълбоко в себе си тая възможност, за която говорим. Това е. Аз даже се сещам да добавя, като казваш най-нужно да ходите в Тибет, и се сещам да кажа във връзката с вакуума за Шамбала, вакуумът на Шамбала, че и Шамбала не е някъде другаде. И Шамбала е вътре в човек. И тия 7 прохода, 7 коридори към Шамбала, знаете светлината, като се разцепи на 7 цвята. И завета на цветните лъчи на светлината на учителя Петър Дънов. Спирам до тук само за така загатва. Аз искам още нещо да кажа за настоящия момент. Ние живееме в едно невероятно време, когато има множество учения, школи, които са добри, които помагат на хората да се изявят и създават едно стъпало, което, стъпвайки на него, ние можем да извървим този път нагоре. Има отворен и коридор, за това ще говорим. Един невероятен тунелен преход, ако мога така да се изразя. Има едно широко стъпало, което създават различни братства. Аз говоря за такива учения, които целят развитие на човека и душевни школи и така нататък. За това също ще говорим по-нататък. Така че живеем в едно невероятно време, когато от нас се иска да се обърнем към светлината. Ние говорихме и в предишни срещи с Гайд и в наши срещи за това нещо. Иска се от нас насоченост, осъзнаване, разбиране на това, което сме и най-вече насоченост и стремеж, тотално приемане на тия неща. Ние говорим за универсален елемент, не е нещо ново. Ние говорим за оная подадена ръка, вибрация, универсално учение, което от зората на времената, от процеса на падение на човечеството е насочено към нас под различна форма. И тук говорим за реален път, който трябва да се извърви.
не е просто някаква промяна интелектуална или емоционална. Тук говорим за пълна промяна, тотална, вътрешна. Не промяна, а пресътворяване на истинската ни същност. И това е много важно на базата на сърдечния атом. Тоест, ние не напускаме тази планета, ние не напускаме този свят. Ние сме тук в него. Извинявай, аз само... Аз в някакъв степен завърших, иска да поставя този акцент, че има и още един момент, че няма как да седим на два стола. Ние някакси, повечето от нас се страхуваме от промяната. Страхуваме се да не изпуснем нещо от това, което се случва в момента. Тая илюзорна сигурност. Ние сега пък в това време живеем в един свят, който тотално се променя пред очите ни. Той е страх, който господства навсякъде. Базата му е именно от липсата на осъзнаване, че ние сме същества от друг порядък, като потенциал. И ако поставим този космически контекст, страха, базовия страх от загуба на тая форма, може да ни притеснява до толкова, че да не загубим тая възможност, ние трябва да използваме всяка една секунда, да сгъстим мига, за да можем да стъпим на пътя, да бъдем намерени на пътя, да можем да имаме този космически контекст, който ни вади извън рамките на съществуването на едно тяло, на една личност тук в този свят. Това са и християнските мистерии на посвещение. Ако гледаме на Христос като и на сила, и на светлина, и не като историческа личност, която съществува само от преди 2000 години. Знаеш, аз имам едно предложение, Милена. Разширихме много от темата. Предлагам следващата сряда да не бъде лекция, върху часовете, а да направим пак разговор, защото това ме радва изключително много. Днес има много въпроси. И то много ценни и много важни, които правилният въпрос означава правилен отговор, в някаква степен, доколкото разполагаме с тази степен на комуникация. На мен ми се иска така да направим, ако си е съгласна, за сряда, да проведем един разговор, като дадем възможност и на приятелите да задават въпроси в групата и по време на разговора, както се получи предния път, много добре. Ами добре, ще сложа линк към една Zoom среща, която директно там може да говорим... Ще направим един час само разговор. Не само за Аполоний и Тиански. Ето сега разширихме темата и има опасност да стане много широко. Тогава ще имаме възможност да говорим за базовите принципи, които са заложени до сега, пък и за други неща, които са актуални в днешно време. Ако приемат приятелите, сигурен съм, за мен разговора също е много интересен. Но нека малко да отлежи това, което чухме тая вечер, пък и предишните часове. Вече сме почти към средата на серията. Аз така предлагам. Ако няма някакви съществени въпроси в момента. Ами те наближават и празници. Може би е добре така следващата сряда да направим разговор. После ще направим почивка. Видеята ги има записани. Можете да ги слушате, когато ви е удобно. И до нови срещи. Нали така? Светлина по пътя и сила и смелост да стъпим на пътя и да вървим по него. Заедно. На тая база, за която говорихме. Благодаря на Неделчо от името на всички. И аз благодаря, че ви има. Защото заедно сме в това пространство, което е много важно за всяко едно човешко същество и за нас.
имайки Лек. пред контекста, Да. в който говорим постоянно. Светлина по пътя. Светлина по пътя, бъдете здрави и до нови срещи!